been another day when it seems like faith eludes me. Everything's been so confusing. Fear got the best of me. Now I'm lying here worried about tomorrow, 'cause the weight of everything I don't know is so heavy I can't sleep. But the truth remains the same, even when I don't know what to pray. But what I know is you, my God, are real. No matter how I feel, you've never let me go. And what I know is there will never be a day you aren't just a breath away. And through it all I've got to hold to what I know. I could throw my fist in the air demanding answers, but in spite of all the questions, I'm still giving you my life. And if it doesn't turn out like I think it should, it doesn't change the fact you're always good. Your ways are higher than mine, and the truth remains the same, even when I don't know what to pray. That what I know is you, my God, are real. No matter how I feel, you've never let me go. And what I know is there will never be a day you aren't just a breath away. And through it all I've got a hold to love that's never failing, to hope that keeps on saying, carry on, carry on. What I know is you, my God, are real. No matter how I feel, you've never let me go. Здравей, приятел. Здравей. Виждам, че си в трудно положение, но да го питам, на какво се дължи това да живееш в улицата и да се скитосваш в тази студица, насам там? Това е много дълга и трагична история в моя живот. По-трагична история не знам някой друг човек дали може да преживее и дали ще остане жив. Да, разбирам те напълно. Наистина, жалко е да виждам такива хора като те по улицата, които да студуват и да гладуват. И винаги да се чувстват някакси изгонени от този свят, да се чувстват толкова самотни и нещастни. Според теб как се чувствам в момента? Изоставен от майка, баща, роднините не ме искат, сиромах, прося, от дни не съм ял, няма храна, няма вода, пари нямам. С какво можеш да ми помогнеш? Може ли да се промени нещо? Разбирам. Наистина това е тежък живот. Но наистина има изход от тази цяла ситуация. Има изход от това да оставиш този начин на живот. Има начин ти да станеш от тази земя, която си седнал сега в момента, да се изправиш и да тръгнеш към истината, в пътят, който трябва да вървиш. И няма да си тази развалина, която си в момента. Разбирам те, но как може да се промени това? На къде да вървя? Кой път да хвана?
Всеки един път ми се струва тесен и сякаш се намирам между менгеме, където ме притиска. Всеки един ме притиска, даже дори съм отдалечен от всеки. Сякаш съм болен с болестта и язва и всички страничат от мен. Приятели, роднини, близки. По кой път да тръгна? От ден на ден става все по-зле и по-зле. От това по-добре няма да бъде. Има, приятели, има по-добър път за теб. Къде е това? Покажи ми този път. Това е пътят, в който ходи един истински християнин. Чакай, не ми говори за християни. Знаеш ли колко съм ги виждал? Колко са минавали всяка неделя сутрин, минавали са и са подминавали. Библии носят и се правят. Няма обувки, няма храна. Айде, кажи къде е това дело на християните? Аз също съм бил преди време, обаче виждам, че няма смисъл. Човече, в момента Господ изпратва теб. Господ съществува и Той наистина е реален в моя живот. Искам да стане в твоя. Искам да стане също и в твоя живот. Да се промениш. Да се промениш. Щом така отблъскват всички. Хайде, ела ми на гости, да те заведа вкъщи. Наистина ли? Да, разбира се. Щом това желаеш. Може ли да ти ставай. погостувам? Да, разбира се, ставай. With our hands high, we'll just sing that again. Hosanna. Sing it again. Santa say, Hosanna in the highest, and our King. Say, Hosanna, Hosanna in the highest, and our King. Say, Hosanna, Hosanna in the highest. Let our King be lifted up. Say, Hosanna in the Благодаря ти за това, което направи за мен. Наистина, аз не съм виждал човек като теб, толкова загрижен за мен и да ми покаже толкова любов и състрадание. Благодаря ти, оценявам. Няма нищо. Това, което ни учи на добро, този, който ни учи на добро е Господ Исус Христос. Изчакай малко. Приятелю, това е книгата, която ти подарявам, която ще те напъства винаги в твоя живот и окуражава. Затова ти заръчвам да я четеш и никога да не се отдалечава от тебе, да размишляваш върху нея денен и нощен. Благославям те с нея. Благодаря ти. Наистина аз трябва да започна едно ново начало.
Христос Исус. Радвам се, че го проумяваш. Сега изчакай, ще ти донеса нови дрежки. Ще сложиш един хубав топъл душ и ще продължиш към своя начин на живот, новият начин на живот, който ще продължи към Господ. Здравейте на всички приятели! Аз и моите приятели, след като направихме това видео, отправяме послание към вас, че където и да се намирате, в каквато безразходица да сте, вие знаете, че не сте сами. Господ е загрижен за вас и Той ви го показва това всеки ден. Може би сте извършили неща, от които се срамувате, може би кражби, може би тем подобни неща. Но искам да ви кажа нещо. Всеки един нов ден е подарен от Бога, което значи, че това е шанс от Бога, за да се покаем. Четете тази книга, казва се Новия Завет, което значи нов завет, нов живот в Исус Христос. Приемете го и бъдете щастливи. Господа благослови. Амин. Амин.